Ма не, казвам ти го... Не говоря пред пред. Разбираш ли? Да, чух приятел, какво ми каза преди малко, да ме размажеш. Ще те размажа. Преди малко, като ме Как ще размажа? Не ме взела да ти... Аз виновен. Като те размажа, така ще кажа. Какво не ме размажа? Ти се сглупости. Аз искам автически. Защото явно не ще притесняват. Се притеснявам. Аз ви казвам, нарушил съм, пишете ми, аз ама искам да ни... Аз искам да гледате. Ама това като малко по принцип имате право само да му кажете да слезне от колата и нищо повече. Абе, вие какво да вършите работа? Нямате право да го разкарвате наляво надясно. Аз ще чакам тук, те ще ми напишат акта и ще ми донесат и аз ще разпиша. Не се притеснявай, сядай вътре. Сядай. Искам да се отправят на... Не дай го спира въобще и го случи само към тях. Аз като тръгнем ще питам за буса. Защо нищо не са казали, има всичко снимано. Елате ти да сме правили тук циркови на камп пътчина. Ти какво искаш на бъде център на... Кажи ти какво искаш? Коте? Искам да попитам, шофьора в момента влиза в колата отсреща, която също е на пешеходната пътека. Ама той прести, той престоява. Той престоява, като е отвън колата, да, ти като седиш за шофьорското място няма проблем. Аз не разбира какъв е проблема, за какво каране стои. Какъв е проблема? Ами просто си снимах и те дойдоха да... Виж, фотоапарата да е включен. Защото бяха спрели неправилно. Те, закон нали сте учени, вие шофьор. Знаете, че патрулен автомобил може да спре навсякъде. При включени... В момента ви питам за човека. В момента повече ви отговарям, от един автомобил нямаме право да спираме. Повече от един. Да, но можете да направите забележка. Не може да кажем с колегата. Искате да кажете, че сега в момента... Не мога да пиша друг Може ли да автомобил. питам нещо? Ако пишете някой акт в момента, аз мога да справя какво си искам. Така ли? Не, ако правиш такова маловажно нарушение, тогава си може. Ние направим сега да почнеш да... Добре, пишете ми на мене и ще чекам и останалите след това. Аз мога да чакам. Ама, наш колега, да. Не, на мене ми напиши акт на мене. Напиши имате свидетел и да се забелявам, че бързам. Направо, колко стана часът? Чакайте колите. Трябва да тръгнем, ай по-тако. 4-10. Бас, смята и свърши. Елайте. Защо правим проблем? Защо нищо... Ама, чакай, кажи честно, какво е такова? Добре, какво те притеснява? Где е такова? Не бе, гледам само, не те снимават лицето Какво спокойно. ви притеснява? Погледнах. Снимам си улиците, какъв е проблем? Ама това вашето, този подход не е правилен, разбираш? Добре, вие казвате, че вие сте прав. Какво ви притеснява тогава? Че съм снимал? Какъв е проблема? Не, аз съм с служебен автомобил, не съм направил смотриш на кола, ама снимаш да кажеш, че нарушавам закона. Разбираш ли ма? Значи вие не сте нарушили закона? Да. Еми тогава защо се притеснявате? Не се притеснявам, бе, човек, за какво се притеснявам? Значи няма проблем, аз съм нарушил, пишете ми акт и готово, ще се оправя. Другите не са нарушили закона. Бе, нарушили са, колегата ще взиме Там оня не беше нарушил закона, този не беше нарушил закона. Само аз съм нарушил закона. Добре, според тебе, колко ли има тук? Ти нали живееш, виж колко е настроено всичко. Самите пътища, самата инфраструктура не е правилно за тези коли, разбираш? Ти са правим да жигулите, Онзи ден се карах на паркингите, защото паркинга е неплатен, а той иска пари. Ами да.
Аз там съм ходил, и един да билището нищо, аз там съм ходил поне 2 пъти. Ами, цялата ни управи е така. И той ги същия, ама няма значение. Аз да ти обясня, аз като кажа. Има ли какво? Ти кажеш да, колко са. Аз да патрувам със себе, първо утре като спра. Така почна да тикам FPL, тогава му да кажа, нали, лично аз. Значи, всеки полицай е индивидуален. Човек, аз съм човек. Питам полицай, в момента съм на работа, всеки работи нищо, но аз не мога да отборна. Аз правото на това, поне колко ще направя, разбираш ме? 8-4-0-0. Я не съм и хубаво как това е пътувка. Не отстрани. Не е круто е, клипче цяло. Клипчето? Цяло днето има, аз не знам, аз бача хората, няма капитал на честа. Не, просто искам, ние като нарушаваме, като искате да нарушаваме закона и вие да не нарушаваме. А не само от това да се намалява Мисля, да ти не тук към колегите да ви напишат, Не! Коте, чакай. Те като идват по сигнал, ние след малко ще обадим за сигнал. Да, тя като такова ми ще обада. Няма проблем. Обери. Да.
that